Господин Вълчев, какво ви мотивира да влезете в политиката и в борбата за местната власт? Включих се в листата на Ние идваме, защото в даден момент човек осъзнава, че е натрупал достатъчно опит, за да може да се бори да подобри заобикалящата го среда и да превърнем града в това, което нас ни се иска да бъде. Кои според вас са пропуските на досегашното ръководство? Всъщност, най-наболелите проблеми, за които говорихме, са следствие от пропуските на досегашното ръководство. За последните години не се работи въобще в полза на привличане на инвестиции. Идеята за индустриална зона Узунджово така и си остана в само една идея. Там не се направи нищо, за да се реализира този проект. Не се направи довеждаща инфраструктура към този евентуален индустриален парк. Споменах за европейски средства. Община Хасково така и не прави абсолютно нищо за привличане на външни финансирания по европейски програми. Трафик, екология, сметосъбиране, това са все места, където много куца управлението през последните години. И трябва там да се търси вариант за подобрение на нещата. С какво ще сте полезен за Хасково, ако станете общински съветник? В листата на Ние идваме сме доста хора от частния сектор. Там или можеш, или не можеш. Но ако не можеш, системата те изхвърли. Затова аз мисля, че тук сме се събрали хора, които можем да помогнем за развитието на града. Лично аз ще се боря да решим проблема с липсата на кадри, защото той е основен за Хасково и по отношение на тези в средноспециалните дисциплини, шлосери, заварчици, стругари, фрезисти, тъй като Хасково е център на хранителното машиностроение с традиции в тази област. Тук трябва да работят в синхрон община, бизнеса и учебните заведения, за да могат да се разкрият паралелки, тъй като от доста години липсват паралелки в този сектор. И да се направят кампании, да се представят тези дисциплини като атрактивни, а пък бизнеса да организира платени стажове на ученици от 9, 10 и 11 клас, за да може да спомогне тези хора да останат в града. Това е и да се развиват в нашия град. Купуването и продаването на гласове е престъпление.